Здравейте! Днес ще направя един нов влог. Разбира се, ще включа мои приятели, за да стане по-забавно. И ще правим смешни клипове, например за моето откачен. Вече съм измислил няколко заглавия. Моето откачено сутрин, моят щурден и такива странни неща, както и ще правим и паркур. Ще скачаме от един покрив до блока ни има една детска. Ще скачаме от втория етаж, то е около 5 метра. И ще се надяваме да не се контузим. Но разбира се, първо ще тренираме. Всеки ще тренира по нещо различно и така като го усвои, ще го включим в клип. Край. Ще ми видите лицето чак когато започнем влога. Също и на мои приятели.